княз. Същото е и досега. Аспарух, княз, 61 години. Родът му Дуло, а властта му е дадена в годината на Тигъра, Верени, месец първи, Алем. Най-старият препис на именника е открит в книгата Елински и римски летописец от края на 15 век. Списъкът на българските ханове е вмъкнат като продължение на четвърта книга на царете от Стария Завет. Като по този начин историята на българските владетели директно се свързва с библейската история. Имената на годините в именника са на тюркски език, което веднага поставя въпросът на какъв език са говорили прабългарите и какъв е техният етнически происход. Прабългарите са тюрки, ни учиха в продължение на много години. Номадско племе от тюркско-алтайски происход, което говорело на тюркски език. Вярно ли е това? Ако е така, откъде са дошли персийските думи в прабългарски език? Ако прабългарите са имали тюркско-алтайски происход, би трябвало като останалите народи с такъв происход да имат монголоидни черти, дръпнати очи, къс широк нос, характерен череп. Дали са имали такива черти? Лесно можем да проверим по древните изображения на прабългари, които са се съхранили до днес. Ето как изглежда български конник, изобразен върху златна кана от съкровището от Наксент Миклош, което днес се пази в историческия музей на Виена. И още едно изображение на воин-победител от същото съкровище. Предполага се, че това злато е било собственост на един от първите български ханове. А така е нарисуван хан Крум в Манасиевата хроника, която се пази в Ватикана. Това са болярите му, с които празнува победата над император Никифор. Тук за първи път се появяват славяни на масата на българския хан. А така в менологията на византийския император Василий II са изобразени български войници от 9 век. Самата менология е създадена през 11 век и също се пази във Ватикана. Това вече е хан Омуртаг. Миниатюрата от мадридския ръкопис на Йоан Скилица, който се пази в Мадридската национална библиотека. Както виждате, няма нищо монголоидно нито в хана, нито в другите прабългари. Тук ханът води българската конница. Хан Омуртаг изпраща пратеници при император Василий, а така изглеждат българските пратеници. Тук пък княз Борис изпраща пратеници в Константинопол. Така изглежда Борис I, когато от прабългарски хаган става княз на българите. А над тези хора просто си пише, че са българи. Това е доста по-късно изображение от 1259 година, но е хубаво да се види, защото е реалистично, портрети на български аристократи в Боянската църква. Началото на Ренесанса. Първо на Балканите, а след това и в Западна Европа. Неизвестният майстор е открил възходящата перспектива и триизмерността в изобразителното изкуство. Той е пренебрегнал църковните канони и вместо разрешените изображения е нарисувал портрети на свои съвременници. Ето тук са Севастократор Калоян и съпругата му Десислава. А тук са българският цар Константин Тих и царица Ирина, дъщеря на Никейския император и внучка на цар Иван Асен II. А това са Христос и книжниците. На рисунките от онова време не успях да открия нито един българин с монголоидни черти. Напротив, тогавашните българи по външен вид изглеждат точно като днешните българи. Монголоидният примес у българите не е по-голям, отколкото при германците, французите или гърците, казват антрополозите. Много ниска монголоидност или липса на такава показват и черепите от прабългарски погребения и в Дунавска България, и във Волжка България. Същевременно учените отчитат, че за богатството на днешния генофонд на България са допринесли над 50 племена и народи, които са били асимилирани от българите от древността до днес. Въпросът за произхода на българите в момента е може би най-спорният в историческата ни наука. Тези, които твърдят, че древните българи са били тюрки и се аргументират с именника на българските ханове и с два каменни прабългарски надписа. Надписите са на тюркски език с гръцки букви. Освен това, при около половината от прабългарските погребения починалият е бил изгарян по ритуал, който е смятан за тюркски. Другата половина от прабългарите обаче са положени в съответствие с традицията на сарматите от северния бряг на Черно море, които са били ираноезични. Легендата, че те са били малко,
и че се стопили в Славянското море, просто не са верни, защото днес, когато знаем, че българите са били иранци, т.е. народ от индоевропейски происход. Дори в самата социалистическа многотомна история пише, че разликата между четирите клона на индоевропейците, славяни, германци, иранци, е била много малка. И всички корени на думи от битов характер, ето това е език в тая епоха, само думи от битов характер, сложните философски термини се появят след приемане на християнство, са били с общ корен. Просто, както аз писах в една от книгите си, славяни и българи са бърборили на един близък език. Нещо като български и сръбски, да речем, сегашни. Който бързо, в резултат на смесени бракове, на съжителство един до друг, градовете и селата, много бързо се уеднаквил език и се е получил общия български език. Той не е случайно, още в средновековието се нарича български език. Това, което твърдо е установено, е, че прародината на така наречената тюркско-алтайска общност, към която принадлежат не само прабългарите, но аварите, хазарите и други, е източен Казахстан. Откъдето всъщност започва тяхното движение на запад, за да се установи прабългарската етническа общност по-трайно в земите на север от Кавказ, за по-продължителен период, където всъщност за пръв път европейската историография ги фиксира с тяхното етническо име през 334 година, след това се повтаря в 354 година в един римски хронограф и календар, с което трябва да се каже, че българите влизат тогава в писаната европейска история. В такъв случай трябва да се позовем на това, което ни дават като първа достоверна историческа калка наративните извори, а това ще рече именно региона между планините Памир и Хиндукуш и специално така наречената Конска планина или Имай. Тази планина се сочи като прародина на българите. Освен това, в древногръцките източници региона, който се нарича Балхара, те го наричат Бактрия. За ориентация това е пътя, през който минава армията на Александър Македонски след разгрома на Персийската империя на изток към Индия. Той преминава през Бактрия. И в древногръцките източници Бактрия е отбелязана именно по този начин, а населението Бактри. Това е именно Булх или Балхара. Тоест, това са регионите, в които са живяли древните българи или те попадат в географско-историческата зона на Туран. Това са земите източно от Иран, които съвпадат с днешен северен Афганистан. Тоест, трябва да търсим ирано-сарматски происход. Ирано-сарматски происход, да. Но това значи арийци. И това коренно променя самата хипотеза. Ако се докаже тази именно хипотеза, значи, че тюркския происход е напълно изключен. Всеки един народ в много отношения определя своята самобитност чрез своя език. Езикът е най-добрият показател на това към кого принадлежи този народ, какъв е този народ. Прабългарският език, такъв какъвто той е фиксиран в именика на българските ханове, в първобългарските надписи, прабългарските надписи на гръцки език от периода 8-9 век и в редица други паметници, в основата си е тюркски език, алтайско-тюркски език. В него има вторични наслоения от ирански заемки. Вижте, трябваше да се замислят нашите учени в миналите. Академик Младенов определи всичко на всичко 15 тюркски думи в български език и вика и това оцеляло. Въз основа на какво го прави обаче? На средновековните ръкописи, което означава на средните са всички богослужители.